तेरा मन लाजे गुरु दर्शन ताई दिल करे एक की आई विकाना उतरा शांत न आगा इन दर्शन संग प्यारे जियो Здравейте, приятели! Днес ще направим един разклад на тема как се променя нашия живот в резултат от ритуалите, които използваме, и какво се изчиства, какво се заминава и какво предстои. За тези, които за първи път гледат моя канал и попадат на този клип, на този канал се занимаваме предимно с корекция на съдба. Всички разклади са квантови, изчистващи. Разкладите са активни по всяко време, когато ги намерите. Изглеждат общи, но не са, защото квантовата методика е такава, че предварително висшите сили знаят кой ще гледа този разклад и вътре има заложена информация за конкретния човек. И затова очудващото е, че разкладът е общ, но всеки има чувството, че е лично за него. Това е така, защото в тези квантови разклади абсолютно всеки човек вижда и чува различни неща, които касаят лично него и намира ключ, тъй като висшите сили предварително са знаели, че той ще гледа този разклад и са го довели тук. По време на разкладите, тъй като всичките са изцелителни, може да имате странични ефекти, като прозяване, сълзи, болки в главата, изтръпване на ръце, крака. Хората, които имат по-тежки въздействия, може да получат разстройство, повръщане, гадене и друг дискомфорт. След гледането на разклада може ден-два да имате емоционална нестабилност, особено ако имате неизплакани сълзи, ако имате травми и неизживяни емоции, това се активира и негатива излиза винаги така, както е влязъл. Поради тази причина не се страхувайте, не се притеснявайте. Това е просто изчистващ ефект. Тези хора, които нищо не усещат, това означава, че имат по-намалена чувствителност и добра поносимост към изчистване. Те могат да си усилват дозите на ритуалите и на изчистването, за да постигат по-бързо ефекти. И така стартираме. Какви уроци учим в момента от минали животи? Каква карма се заминава? Това е желанието за пътешествие. Много от вас в момента или сменят местожителството, или имат желание да пътешестват. И тази карта показва, че някога сте имали желание да пътешествате, но може би не сте, и поради тази причина в този живот ви е дадена възможност да живеете така, както искате, т.е. да следвате вътрешния си глас, а при други обратното, когато прекалено много сте пътешествали и сега искате да имате стабилност, искате на едно място да останете, а живота ви изпълни, например, с пътешествие. В момента се изчиства такава карма, свързана с желанието за промяна и пътешествие. Също така много от вас в момента преживяват това, че е сменен пола, т.е. душата периодически сменя своя пол и придобива опит. И в минал живот се показва, че сте били мъж, а сега сте жена, или обратното. И съответно задачката за качка е следната: да развиете точно това, което ви липсва. Тоест, ако сте жена, във вас има много мъжка енергия и действате и разсъждавате като мъж, а ако сте мъж, във вас има прекалено много женска енергия и действате и разсъждавате като жена.
В същото време в отношенията между мъжете и жените също това се забелязва, но в момента, в периода на матриархата, всеки трябва да се научи да спазва конкретната роля, която му е отредена от природата. И тогава абсолютно всичко се нарежда. И също така несподелена любов решаваме в момента. Сблъскваме се с такива ситуации като несподелена любов. И се изчистват, в момента се решават проблеми, свързани с работата, както и съпружеството. И крайният резултат, който трябва да постигнем във всичко това, е доверие и вяра. Тоест най-добрият вариант е да се доверяваме на висшите сили, да вървим напред, да се учим да пускаме ситуациите, които не зависят от нас, защото това са кармични възли, и да вървим смело напред. И там, където има несподелена любов, просто не се напъваме да я правим споделена. Учим се да взаимодействаме правилно. И така, също така, да видим какъв е нашият родофон, какви родови програми ни преследват. В момента ние сме в състояние, в което се учим как да намираме себе си и се учим да работим върху себе си, тъй като се изцеляваме от зависими отношения. Изцеляваме се и се борим да не влизаме в триъгълници и в борба с мъж, за мъж. Учим се да не влизаме в отношения с слаби мъже, а на нас не е заложено това да го имаме, това се изцелява. Учим се да не жертваме себе си в името на мъжа, т.е. да не жертваме мечтите си, и то не само за мъжа, и заради някой друг. Това може да бъде родител, може да бъде съпруг, може да бъде любим, т.е. учим се да не живеем заради партньор и да не му позволяваме той да бъде центъра на нашата вселена и смисъл на нашия живот, т.е. има го мъжа, има живот. Няма го мъжа, няма живот. Това е и за обратно, за мъжете, които гледат. Хората в момента се учат как да бъдат цялостни и да не зависят от присъствието или отсъствието на други хора. Да не се влиза в триъгълници. Там, където има триъгълник, винаги има карма и винаги това носи страдания. Значи за тези хора, които случайно попаднат на обвързан партньор, където има примерно триъгълник, това задължително е кармична ситуация и вашата задачка е следната. Значи, когато в едно семейство се появява трети човек винаги е изпитание и съответно той идва или за да унищожи напълно този съюз, или да го обнови, да го укрепи. Обикновено любовницата обслужва брак. Харесва ли ви или не, любовницата обикновено обслужва брака, поради простата причина, че когато жената вкъщи, съпругата, започне да не успява да преработва негатива, който е в рода, тъй като жената пречиства мъжа и винаги мъжа стоварва своя негатив, астрала върху нея. Жената се явява и като хранителка на домашното огнище. Тя отговаря за духовното и за енергетиката, а мъжа отговаря за материалното. Т.е. когато жената започне да не може да се справя с приработката на всичкия негатив, започне да се затлачва, не може да дава необходимата енергия на мъжа, която е за изкарване на финанси, тогава мъжа отива настрани и започва да търси донор или акумулатор или батерийка. И съответно, когато намери любовницата служи като контейнер за отпадъци на негатива на рода на мъжа,
а в същото време законната жена, официалната половинка, това няма значение дали живеят на семейни начала, двама човека или имат подпис. За висшите сили, двама човека, след като са повече от 6 месеца заедно, живеят заедно, имат деца, то те са мъж и жена и тях не ги интересуват толкова нашите тук сватби, подписи и прочее. Така че следователно това е семейство и всичкият негатив, който заминава при любовницата, всичките блага започва да ги източва официалната половинка на мъжа. Тоест здраве, любов, красота, финанси, благополучие, енергия, абсолютно всички блага отиват в семейството на мъжа. Мъжът тръгва настрани, когато благата, енергетиката, негатива в неговия род идват в повечко и поради тази причина той започва да търси начин как да облегчи състоянието на семейството. И съответно жената, която се явява трето лице в този триъгълник, то тя реално обслужва брака и този брак започва да съществува благодарение на нея. И съответно на нея в живота започва изключително много да ни върви, да има трудности, финансови проблеми, емоционални проблеми и това си е по закон така. За това е писано ни прелюбодействай, не защото е грешно, а защото е вредно. И ако хората знаят какво правят, тогава няма да го правят и какви са последствията от това нещо. Когато се натъкнете на такава ситуация, където има триъгълник, най-добре е да излезете от триъгълника и да заявите на човека или. Тоест, той да избере или да е с вас, или да си остава в семейството и вие втора цигулка не свирите. Защото вашата енергетика, вашето здраве, вашите блага са си ваши блага и не е добре да си ги раздавате така доброволно, тъй като какво се случва, когато една жена направи така? Рода естествено я отрязва от себе си, тъй като тя източва благата на целия род и ги придава в друг род. И поради тази причина жената започва да я хващат всякакви негативни въздействия от околната среда, както и отслабва биополето и започва живота да се трансформира по много неприятен начин. Там, където например, участвате в такива отношения, където има триъгълник, си струва единствено и само тогава, когато мъжът е изключително богат и щедър и се отнася към вас като към другото си семейство, т.е. когато един мъж иска да има две жени, то трябва на едната и на другата поравно да дава. Съответно, ако той финансово не ви дава финансови блага, за да ви компенсира енергийните загуби, то вие сте на загуба. В такива ситуации, където има любовен триъгълник или срещнете обвързан мъж, най-голямата грешка е да влизате в отношения и да си мислите, че той с времето ще се привържи към вас или ще се разведе с времето. Обикновено това не се случва, само 1% от тези връзки приключват с това, че мъжът отива при любовницата. Обикновено, за да се случи бърза раздяла и да се разбие едно семейство, е когато жената е хитра и когато жената си знае цената и използва мъжът, като е горещ и разпален, за да го подкове и да го изведе от семейството по най-бързия начин. Иначе влезеш ли в такива чакащи отношения, ти оставаш там в триъгълника и служиш просто като батерийка. Това може и да не ви хареса на много, които ще го чуете, но такъв е закона в природата и в енергетиката и във всичко. В много ситуации има сблъсък на триъгълници или на четириъгълници, защото, както казах, има такава предпоставка. Има в някои случаи срещи, където в минал живот сте били в триъгълник и сте останали самички
И в този живот не трябва да правите така, да оставате самички заради някой. В същото време се преживяват различни неприятни ситуации, където, например, вие имате семейство, а любовница ви е отмъкнала мъжа. Това пак са родови сценарии, или може да се отнася и за ситуацията, в която вие сте мъж, а друг мъж ви отнема съпругата, нали? В момента просто се разкъсват такива кармични възли. И това е защото урокът е такъв, че ние трябва да се научим да бъдем цялостни. Трябва да се научим да не търпим различни ситуации, в които не ни устройва, особено в личен план. Тоест, на първо място сме ние. Ние се учим в момента да отстояваме себе си, учим се да бъдем в център и се учим да контролираме своя живот. И сега се вижда, че от нашия живот проблемите, които имаме, това са зависими отношения, разбито сърце, разбита психика от много страдания, триъгълници, където има две жени заради мъж и двама мъже и една жена. Нали? Страхливи и слаби мъже и мъже, които са деспоти или такива, които закатанчват жената и жената остава и висва в състоянието, в което се отказва и спира да живее заради мъжа и той става центъра на нейната вселена. Или пък когато жената се отказва от бъдещето си, от работата си, за да бъде с конкретния човек. Също така се заминава смъртта, нали? Всичко това се заминава в момента от нашето пространство. Също така се заминават и мамините синчета, и татковите дъщерички. И ние се учим да бъдем в цялост. Да спазваме, да имаме лично пространство, да живеем в хармония с природата. Учим се, нали, изчиства се в момента програма, където трети човек се намесва във вашите отношения и ви пречи да имате щастливи отношения. Това се случва, за да се научите да бъдете на първо място вие и да не зависите толкова от обстоятелствата, които има. Също така ставате, в момента се изчистват такива приятелства, които са неверни, хора, които ни използват, изчезват от нашето пространство. Също така и такива, които влизат и ни ограбват и ни използват, както и такива, които влизат в нашата къща, за да ни пъхнат нещо. В момента ние се намираме в процес на голямо израстване и се учим да не влизаме в такива ограбващи насилствени отношения. Тоест, заминават си насилниците от нашия живот. Това насилници, това са емоционални, физически, психически, сексуални, всякакви. И се учим на правилни, хармонични отношения. Тоест, всичкия негатив си заминава. И имаме възможност вече да имаме щастливи и хармонични отношения в любовта. Това в момента се изчиства и когато погледнем как ни се трансформира живота, изчезват насилието, скандалите, неприятностите, недостойното отношение към нас, страданията, изчезват хората, които са лицемерни, използвачи, изчезват намесите в нашите отношения на трети лица, изчезват всички видове триъгълници в момента, и мъжките, и женските. А тук може да е майка, сестра, нали, две жени. Изчезва травмата смърт, изчистват се всякакви програми за овдовяване, както и загуба на близки. Изцеляваме се в момента от травмата, от загуба на близък човек. Заминават си мамините синчета и татковите дъщерички, недораслите истории, заминават си слабите мъже, заминават си зависимите отношения. Ние в момента се намираме в изцеление, заминават си отношенията, в които ние сме потърпевши в отношенията с противоположния пол, когато нашия живот напълно загубва смисъла си за него. И какво остава?
Учим се да контролираме своите граници, възстановяваме връзката с висшето си аз, израстваме, учим се да имаме лични граници и съответно имаме правилни партньорски взаимоотношения и успяваме да постигнем сериозни и прекрасни любовни отношения. Т.е. започват в личен план да ни се сбъдват мечтите. Благодарим! Как като цяло се принарежда нашия жизнен път от ритуалите, които правим, промените, корекциите, които извършваме. В момента първо ние се учим да не се конкурираме с никой, тъй като всеки един е уникален и неповторим и не е важно другите какви са или каква конкуренция имаме. За нас, ние си имаме свой собствен успех и първо успеха ни предстои. Също така се учим и да не заслужваме ничия любов и ни предстои успех в кариерата. Учим се на правилните партньорски взаимоотношения. Предстои правилния мъж. Ако сте мъж, влизате в правилната позиция в момента и се учите как да взаимодействате с противоположния пол. Учите се как да бъдете победител и първо ви очакват много успехи. А за жената си остава така, че се учите да не заслужвате ничия любов, учите се да избирате правилния партньор и се изцеляват всички. И това партньорство предстои. В кариерата ви очакват първа много успехи, избъдване на много мечти. Тук се изцелявате от всякакви комплекси и претенции, които имате към себе си. Заминават си всякакви ниски самочувствия. Изчистват се в момента всякакви скандали, предателства и неприятни ситуации, като удар в гърба или когато сте на нож с друг човек. Тук се показва, че ще настъпи примирие с много хора, с които сте били на нож и неприятности, които сте преживяли. Също така нашата цел в момента е да излезем от звездната си карта, тъй като какво представлява нашата натална звездна карта? По принцип зодията на човек, това е неговата карма. Датата на раждане, нумерологията, това е неговата карма. Какво представлява кармата? Това са нашите задачи. Ако вие владеете астрологията и имате картина какви са ви задачките, то много лесно може да се ориентирате как да избегнете различни неща. Значи събитията, които са достъпни до нас, дали чрез гадание, дали чрез астрология, дали чрез нумерология, са само събитията, които подлежат на корекция. Когато получите лоша диагноза, прогноза или ви се съобщи нещо неприятно, което е чрез различен начин на прогноза, то това ви се казва, защото вие можете да го промените и да го избегнете. И това не е ваша присъда. В момента, в новото време, в което живеем, то ние имаме задачката да излезем от звездната си карта и да станем творци на своята реалност. И съответно, кои са ги наричали едно време светците? Хората, които са излезли над звездите, т.е. над матрицата, над звездната си карта. И ние в момента тук се вижда, че успешно това правим. Пренаписваме успешно своята съдба. Излизаме от трудния период, от сложностите, от безпаричието, от трудностите, неприятностите, страданията и негативната карма. Трудният период от нашия живот приключва. Защо? Защото ние получаваме в момента нови идеи, нови знания, започваме да се учим как да гледаме на нещата по нов начин и съответно се разширява нашето съзнание, учим се как да живеем щастливо на земята и тези трудности, които ни изкачат, те изкачат, за да можем да излезем на ново ниво. Негатива, който се случва, не ви се случва като проблеми, защото вие сте супер нещастни или ви е писано да бъдете нещастни, изкача за да покаже,
че има някакъв негатив, има някакъв проблем и е като предизвикателство вие да си го решите. И сега в момента, особено жените, се учат как да си живеят живота и да му се радват, да бъдат посветени на себе си, на своята енергетика, на своя личен живот, на своите хобита. И мъжа идва като допълнително удоволствие към щастливия живот, който и без това имаме. И съответно се учим да не ходим да ловим мъже, а се учим да ги привличаме. Много от вас сигурно са изживяли тази ситуация, точно когато са били постигнали в живота си щастие, хармония и са били доволни, всичко им е било супер, били са потопени в творчество, имали са такива ситуации, в които са си пътешествали с приятелки, ходили са си напред-назад. Имало една такава хубава базова енергетика, в която човек се чувства много добре и точно тогава не са си мислили, че имат нужда от партньор. И точно тогава са привлекли някой. Вариантите са два. Ако жената се намира в състояние, в което е цялостна и не се погълни от мъжа, то тогава настъпват едни хубави хармонични отношения и продължава щастието, като връзката прирасва в семейно щастие. Обикновено, когато жената е нестабилна и има какво да чисти, тогава започват сложностите в отношенията и тя си казва колко добре си живях, откъде ми се стовари този марамунгел тук да ми развали живота. И тази ситуация възниква, за да ви покаже, че вие имате какво още да учите, какво да отработвате. И сега всички, които работят, приключват вече с сложните отношения, приключват с унизителното просишко състояние, в което се опитват да се харесат на някой, да спечелят нечия любов, да накарат другия човек да избере точно тях. Приключвате вече с сложностите, с предателствата, с скандалите, с агресията, с автоагресията, с ниското самочувствие, с комплексите. Вие излизате на едно ниво, в което получавате нови идеи и тези идеи ви помагат да излезете от неприятната ситуация, в която вие се намирате. И това са кармичните уроци, финансовите проблеми и всевъзможните други проблеми, които имате във всички сфери, аспекти на живота, то вие в момента получавате знания и се учите да си живеете живота и да му се радвате. Имате страх от бедност, няма да сте бедни, от тук нататък предстои изобилие, семейно щастие, благополучие, възстановява се женското самочувствие в момента, което е пострадало от лоши връзки с неподходящи партньори, както и се възстановява изцяло щастливата женска съдба. Излизате в момента от всевъзможни страдания, мъки, депресии, зависимости и всевъзможни неприятни душевни и емоционални състояния. Всичко това се заминава. Излизате от зависимите отношения, излизате от капаните на рода, на кармата, от ситуации, в които сте приковани и нищо не зависи от вас. Заминава се безвъзвратно и завинаги периода, който е безперспективен, където сте се мъчили да правите нещо, но не се е получавало. Това е безуспешно на търсене на работа, или много работа, липса на финанси, също така и отношения, които са били безперспективни. Всичко безперспективно във вашия живот се заминава, всичко сложно и трудно, което изисквало от вас огромни усилия, но вие не сте могли да го получите. Заминават се абсолютно всички мъки, страдания, които сте наследили от своите родители, болестните състояния, това се заминава и се здобивате с възможността да имате дълъг живот и партньор до старини. Също така имате поставена защита от висшите сили, очаква ви изключителна победа срещу всякакви врагове и неприятности и вие сте свободни да живеете така, както искате и където искате. Тоест в момента цялостно се освобождавате от карми, от негатив, от страдания и се прираждате за нов живот. Съответно излизате от животинските емоции, тъй като човека минава през различни състояния
и там, където е първичен, там, където е материален, това е така нареченото човеко-животинско състояние. И в момента вие излизате от тези състояния. Човеко-животинското състояние, между другото, е отговорно за всички проблеми, които имаме. Това са некоректности, интриги, скандали, измами, използвачество. Всичко това се заминава и съответно емоциите, това е животинското начало в човека. Емоциите са тези, които го карат да страда. Нали? В момента се учим и да бъдем цялостни, учим се да се защитаваме добре, учим се да не ни използват и да не ни правят на маймуни, да не ни лъжат и да не ни манипулират. И от тук нататък пътя ни е отворен изцяло за здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. В нашия живот е започнала положителна промяна, при някои вече се вижда, при други още е вход, но след тъмната нощ винаги изгрява слънце. На вашата полянка вече е започнало да изгрява слънцето. Т.е. тази неприятна картина се сменя с тази прекрасна картина. Благодарим! И отиваме твърдо към израстване. Учим уроци, израстваме, разширяваме своето съзнание, придобиваме знания, променяме гледните си точки, емоциите се превръщат в чувства и влизаме в състоянието на божествената любов и на хармония. Излизаме от матрицата на рода, излизаме от матрицата изобщо тук, в която участваме и се учим да не ставаме жертва на чужди интереси. И в момента се възстановява възможността за продължение на рода. На мъжкото начало в момента се изцелява и се дава възможност във вашия род да се раждат момченца, както и се изцелява като цяло мъжкото начало и отношенията между мъжете и жените. Т.е. поправя се изцяло мъжката съдба и мъжете във вашия род се изцеляват от безпаричие, от безотговорност, от програми на предателство, на страхливост, изчезват всякакви страхове, изцеляват се детски травми, изцеляват се детските травми и при вас и съответно лошата родова история си заминава безвъзвратно и завинаги. Отварят ви се пътищата към финанси, към богатство, към просперитет. Изцелявате се от чувство на сирачество. Това са чувствата, за някои хора това е когато са загубили родител, за други е, че са осиновени, изоставени или въобще изоставени от родителите си, гледани изключително при баби и дядовци и все едно са нямали родители. При голяма част от вас това са абортираните деца в рода. Намираме всички абортирани деца от първо до последно коляно. Изпращаме ги във Висшия съд на справедливостта за изцеление, за упокой и възстановяване на щастливата матрица на съдбата, както и всички самоубийци. И тук се показва, че успешно изпращаме тези дечица и самоубийците ги изпращаме нагоре. Упокоява се нашата родова душа. Ние имаме непробиваема защита от висшите сили. Те са с нас. Изцеляване си пространството от пасивни и смотани мъже, които за нищо не стават. Такива безпарични използвачи, такива, които имат вредни навици, които лъжат, изневеряват, не работят и не се държат като истински мъж и отказват да се развиват и да бъдат мъже. Това нещо като слаб мъж изчезва от нашето пространство, изцелява се изцяло мъжкото начало, така че мъжете отново да са смели, силни, отговорни, богати, успешни. Благодарим! И нали, в момента правим преход. Виждате ли, две картички се бяха залепили. В момента правим преход къде? Към новото начало от живота си. При много от вас това е решаване на имотен проблем, жилищен проблем, покупка на жилище, а също за други е и ключ към проблемите, които имат, че периода е ключов. Вие в момента правите такъв преход, но той е бавен, тъй като все още човек е неустойчив, върви тук по тънкото въже и пази равновесие и има голяма опасност да падне. Това нали, показва, че периода е такъв, че ту сме добре, ту сме зле, но смело вървим напред. Нормално е да има рецидиви, тъй като негатива се намира на пластове. И когато има пластове негатив, ние първо чистим
някакъв негатив, чувстваме се добре, докато самото изчистващо действие на ритуалите не намери нов пласт негатив и не избухне същата бомба. И продължаваме да се чистим, докато не се нормализира абсолютно всичко. Отиваме към споделена истинска любов, която ще дойде неочаквано в нашия живот. В момента личният живот се намира в голямо пречистване. Много от вас се изчистват от тези състояния, които са бури, емоции, неприятности, когато неочаквано идват неприятностите и нещастията във вашия живот, както и травми от удавяне се чистят. И се излиза на едно ново ниво, където ние да можем да живеем така, както нашия висш аз иска, нашата душа, която е дошла, за да реши точно тези проблеми. Да излезе от матрицата на рода, от матрицата тук на Земята, да излезе от звездната си карта и да започне да живее по космическите закони. Т.е. да се дипломира успешно. Благодарим. И пак се показва, че ви очаква да имате щастлива любов, споделена дълъг живот и партньор до старини. Така се променя нашата матрица с правилния партньор. Нали? Това за жените е принца, а за мъжете е принцесата. И излизате вече от задънените улици, от тези отношения и състояния, в които отсрещния човек не знае първо иска ли ви, не ви ли иска, вие не знаете какво да правите в живота си, истина кръстопът. В момента всички тези задънени улици се заминават, а също така и вие зараствате до ниво, в което да можете да оценяте нещата така, че да не страдате и да не съжалявате за миналото, тъй като всичко се е случвало така, както е трябвало да се случи, за да ви изведе до точката, която е необходима, за да бъдете този, който сте. И съответно към това, от този период от живота си, от миналото си, ние правим в момента един такъв преход, доста голям. И за разлика от тук, където е бавен прехода, изведнъж ще стане бърз, тъй като ние ще се научим да мислим по нов начин и всичко тук нататък в нашия живот ще бъде като по ноти. Изцеляваме се от синдрома бито куче, който е такъв, че човек е създаден да помни лошото, за това отговаря рептилоидния му мозък и това е направено с цел оцеляване. И ние сме склонни, когато сме преживели нещо лошо, да очакваме да ни се случват лоши неща. Това пак е от човеко-животното състояние. И битото куче, когато едно куче са го били, когато последнеш да го погалиш, то не очаква да го галиш, очаква да го биеш и затова или ръмжи и хапи, или квичи и бяга. И ние сега се изцеляваме точно от това, защото вече се събуждаме и виждаме нещата по нов начин, настройваме се вече на божествените енергии и започва да се сбъдват всичките ни мечти с изчистването, което правим, работата с висшите сили, която извършваме. Ние отваряме своите способности, възстановяване се връзката с Бога, човек-Бог и приключваме изцяло с трудностите в живота, тъй като израстваме и е дошло време да вървим по пътя на Буда. Тоест, ние, когато започнем да взаимодействаме с висшите сили, ние се отказваме да израстваме чрез страдания и трудности, а се учим да израстваме чрез знание и просветление. Показва се, че тук много от вас ще променят цялостно картата си и започват и се раждат буквално за нов живот, като прираждане проистича в момента трансформация на живота и този живот ще бъде прекрасен, тъй като приключвате с миналото, с мъртвите в рода, с миналите си животи, успешно си пренаписвате историята. А тук за някъде това е мечтаното раждане на дете, тъй като е било в принцип невъзможно и в момента се пренаписва цялостно историята към щастие. И какво предстои да се случи? Значи тук за някои хора, които нямат партньор, това е мечтаната среща с правилния партньор. Тоест, от тук нататък всички решения, които ще взимате, ще бъдат удар в десятката и вие ще успеете да срещнете правилния човек и правилно да изберете своя партньор,
а за други са нарушени отношения, където в момента имате проблеми със свой човек. Това е възстановяване на отношенията, тъй като той ще се върне към вас, тъй като е прозрял за какво става въпрос. И съответно се показва, че висшите сили ви показват пътя и ви извеждат вече от всички сложности и новия период от живота, който ви очаква, е прекрасен. Благодарим! Така че в момента трансформацията е много хубава, която се случва. Заслужава си да работим и да се развиваме, заслужава си да взаимодействаме, да даваме заявка, да сключваме сделки с висшите сили. Не забравяйте, че безплатен обяд няма. Дори моите ритуали тук на канала не са безплатни, поради простата причина, че вие участвате лично и харчите личното си време и енергия, за да се чистите, да израствате. Времето и енергията са най-ценният ресурс в Вселената и поради тази причина вие заплащате с него, за да работите, да се промените и прочее. Така че действайте смело. За тези, които се интересуват от израстване, заповядайте в моята школа. Всички данни се намират под видеята. Повтарям пак на всички. Има няколко начина, чрез които да попаднете в школата. Единият е като станете спонсор на канала. Това се случва, когато натиснете станете член или спонсорирай канала на различните езици, по различен начин се изписва под самото видео. В самото видео съм дала линк, в който има достъп до тази функция. Може да се плаща чрез карта, чрез телефон, в някои държави се отваря чрез PayPal, има много начини за плащане и за спонсорство през YouTube. Има две цени, 30 и 50 лева. Между двете услуги няма разлика, тъй като по ваше желание степента Валкирия 30 лева е за хората, за които направих такава минимална такса, за да може да е достъпна за всички, а 50 лева е за тези, които имат по-големи финансови възможности и самите те решиха, че желаят да дават повече. Под самите видеа има достъп, който не може да влезе през YouTube и не иска. Има линк към групата във Facebook. Има линк и към групата във Viber, където аз давам достъп до уроците. За тези, които нямат възможности в момента, също съм помислила, давам шанс на хората сега да наваксат, да дръпнат напред, а когато могат да направят дарение. Тези, които искат, под самото видео са дадени дарителските сметки, където можете да направите дарение на школата и да се отблагодарите, ако имате възможност. Ако нямате възможност, поставете лайк и благодарете на висшите сили. Благодаря на всички за подаръците, които получавам, благодаря на всички за подкрепата и ви пожелавам всичко и ви очаквам с добри новини. До нови срещи! Чао, чао!